Това, което се случва, е най-нормалното нещо на света. Северна Македония не отговаря на поетите ангажименти, които е подписала сама в преговорната рамка. Така че те не могат дори да се надяват да започнат преговори, още повече с непремерените изказвания на техни ръководители и с безумното искане, което направиха в Европейския парламент за предоговаряне и за някакво френско предложение плюс, почва да прилича на ЛГБТ плюс цялата тая работа. Това няма да се случи. Най-нормално е те да стоят там, където стоят, т.е. извън Европейския съюз. И няма да започнат никога, ако не променят поведението си и ако не приемат българите в Конституцията на Северна Македония. Толкова по въпрос. Имате ли вашата сметка за този парламент, за този политически сезон? Първо сметка. Вие видяхте всички какво се случва. Този парламент може в момента да има правителство. И пак ще повторя, може да има правителство без ГЕРБ и ДПС. Всички политически партии може да ги смятате кои са. Бяхме постигнали договореност в третия мандат. Приоритетите и целите и изработената програма бяха пред очите ви. Човекът, който провали това да има правителство извън ГЕРБ и ДПС, се казва Кирил Петков. Това е истината.